Здравейте отново футболни запалянковци. От вчерашните мачове, от трите, само един излезе. Нито Ювентус бих пълна дупка са Ювентус вече. Няма смисъл никой да ги залага. Просто да се отидат в четвърта, пета дивизия. Просто много скапан отбор Ювентус. Интер, изненадващото според мен не биха. Направиха един на един. И не знам. Само Рома излезе. Те, да, почти си бяха силно, че излязат, но нищо. За днеска сме подготвили само две срещи, да видим дали ще излязат. Първият матч от Индия първа дивизия между отборите на Интер, Каши и Айзал. Според мен този матч ще излезе единица, тъй като Интер Каши се намират в много по-добра форма и мисля, че ще победят в този матч. И втория матч от Испания секунда дивизион между отборите на Андора и Аморебиета. Според мен този матч ще излезе под 2,5 гола, тъй като и двата отбора не се вкарват, също така и не получават по много голове, но тук според мен матча е под. Ето го и общия коефициент, който не е много, но за понеделник е сравнително добре, защото няма абсолютно никакви срещи. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и дано да ви излязат фишовете. Всичко от мене и до утре.